те тръгнали в тъмно. 16 смели момци простили се с родното село и тръпнали в радост. Там чакат ги стари бойци и в младост, и в сила цъфтели. Те дълго вървели. С пушка бил само един. Достигнали равна поляна, закрил ги Балканът и техните росни следи изчистило слънцето ранно. Умора тежал, горели очите за сън, и в сън се унесли тълко. Но черен предател ги зърнал и сепнат, без шум отминал, усмихнат жестоко. Те късно разбрали, стражари, агенти, без чет. Ех, свърши се, някой пожарил, а няма ли пушки? Умие пък огън от вред. Ни младост, ни хубост изпрял. Загинали всички. Оставили само един, докъсно го били с дървета. Ни дума не казва. Залели го жив с бензин и страшно той в тъмното светло. За страх и за пример палачът началник решил без гроб да изгният в Балкана. И дълго лежали 16 млади момци там горе на равна поляна. И никоя майка със нежност не ги приласка. Смъртта им дори не узнала. То вятърът само с невидима топла ръка косите им кротко и карал. И никоя майка кръвта им с любов не изми. Но мила ги сутрин росата. И старите буки, когато лесът зашуми, им веяли хлад над челата. А пътник ли минал, застивал от мъка над тях, неволно и мъркът се свивал, пошепвал им нещо и хвърлял им горски цветя. Тъй и цвете на саван ги покрили. Но ето, че старец задъхан и жълт прежълтял, малвано широко разнесъл. Момците ги няма. Предателят само висел на травна поляна, опесен. То само луната на почетна стража била, кога партизаните слезли и гневно мълчали, за мъст командирът им млад над пресния гроб ги заклевал. Наскоро и кмета, и зедник, убиец познат, смъртта го слетяла потайно, и кой отмъстили за него ни вест, нито знак, така си останал не знае. Изтръпнали в ужас агенти, стражари, а сам началникът мръкнили, с коня измъкла си тайно и крил се в града, но и там куршумът свещен го догонил. И слязал в присоя юнак с героичен отряд, момците му в младост сияли, и после присойци разказвали скритом, че в тях убитите горе познали. И чудни легенди народът нашепвал с любов, и слушали младите с трепет, как живи в сърцата момците зоват ни на бой, на смърт и на подвизи светли. И в тях запленени излизали в хладни гори въстанници нови и нови, а нощен на равна поляна до ранни зори горели хайдушки огньове.